Здравейте хора, аз съм Дими. Днеска ще играем в Run, но не онлайн, защото такова. Аз не съм с Емо, играя сам. В смисъл няма да снимам заедно с някой. И за да знаете в състезанието, ето как изглеждам аз. Синьо мече с зелени очила и шапка с козирката назад. Купих си скоро шапката и е време да започваме. Така, гейм стартингът. Почвам първи, обаче грамотевицата е гадна, тя е тъпа. Мен веднага ме убиха. Втори. О, това е добре, но се бъгна малко. Трети. О, това ми харесва и той ме сряза. Моята резачка мене сряза. Та ръкавица. Ако малко подсмърчам или кашлям, да знаете, че съм болен. Така. Скок. Почти на финала сме. За сега съм втори. Ще ме изпреваря. О, ракета, yes, тегас. Ей тази грамотевица. О, джакпот. Първи! Дами господа, първи съм. Маче спечеля. Yes, първи. О, да, спечелих. Този е втори, трети и четвърти. Аз съм първи. Така. Добре. Хора, някакъв човек ми предлага да играеме заедно, обаче вече не. Ей сега, ако ми предложи пак, ще му кажа, че искам да играеме. Не го пуснам, той ми праща покана. Там скоро имах някакъв, който ми предлагаше да играеме и си чатихме на английски смисъл. Ами той е от Ирландия. Първи съм. Обаче си чатихме на английски, защото аз пробвам да му чата на български, но нищо не разбира. И реших да му чата на английски и той му чати на английски. Така се разбрахме и играхме 5-6 игри заедно. Някакво такова много яко. Еми да. Клиповете на Run евентуално да са малко по-кратки, защото знаете, една игра е много кратка. Така. Втори пак. Нищо. Така. Добре, ще игра. Баси овцата. Баси овцата, наистина. Гледай, сега ги гръмна. Бум. Гръмна с някакъв. Ела бе, кефал. Шет мав. О, първи съм. Овцо. И сега като мисля. Каква е тая овца, бе? Откъде дойде? Нали беше много зад мене и изведнъж как стана този номер? Гръмнах овцата. Овцо мръсна. Fuck you. Не настигна. Баси настигната. Опа. Сега пак неква. Аре бе, тичай бе, келеш. Тъпата овца. Гледай, сега тия ще ме настигнат, да. Какво стана сега? Не разбирам. Сега някакво... четвърти. О, да, дай газ. Yes, втори. Пак е добре. Ще кажа. Ще изчакам малко да видим дали ще чатат и другите. Добре. Да, надолу ще играя. По-готино е. Ами казвам ви, тази игра не е платена, можете да си я купите така. В смисъл, може да си играете онлайн с приятели, може да си играете и така за кеф.
И да. Тук там има някакви имитирани версии, които въобще не са Fun Run, ами са някакви измишлотини. Така че, гледайте надписа. Това на надписа има едно червено човече на... аз пък червено. Синьо човече на картинката и пише Fun Run 2, нищо повече. Защото има някакви имитации, дето могат да ви излъгат. Да. Така че... да. Малко съм болен, затова не съм качвал от петък, не съм качвал. От миналия... Не съм качвал от неделя, защото бях много болен и сега още малко съм болен, ама... ме карапича пустини. Бил тук, когато спамат. Бонучи Форест. Аре ще я пробвам. Не Бонучи, а Баунчи. Аз чета Бонучи, леви, майко. Толкова ли съм зле? Нещо не мога чета. Газ. Гъби много ме кефът, затова избрах да игра на тая карта. Хайде. За какво ми е щит? За какво? За 2 секунди да ме предпазва от нещо. Айде сега. Трябва в Fun Run да има някакви езерца, примерно като паднеш да започнеш наново. Това ще е яко. Давай, газ. Аре ще го настигнеш, бе, келеш. Кефал. Стигна, айде, газ. Какво беше това сега? Някакъв магнит. Добре. Сега. Пак ли втори? Баси. То виждате ли го първия колко е готин? Някакво такова като на Батман. И крокодил и някаква кой, някакви много страшни. Само аз съм някакъв сладур. Майко, боят ме. Какво е това? Някакъв achievement. После ще оклайна. Не разбирам какво става. Аре, газ бе, ейки. Да, това ми е едно. Да не ме беше дърпал в този пера с магнит. Ще да бъде чудесно. Поне я да... много съм бърз. Втори, първи. Джекпот. Сега като ги нарежа с резачката. Опа. Батман ще ме настигне. Бей. Хайде. Газ. Не. Стана мазало. Втори. Пак ли ще съм втори? Аз ако съм втори, просто за мъничко да съм първи. И пак съм втори. Добре. Защо? Някакъв ми предлага хора да играеме. Join a clan. You got... Кутва. Окей. Добре. Не схващам какво става. 2 на 2 нещо ще играме. Я ще поканя... Джой някакъв си. Какво стана? Ще си игра. Това ще бъде последна или предпоследна игра. Ама пич, искам да играеме. Добре. How are you? Тия китайци ли са? How are you? Да не почваме. Come on. Какъв пишеш така, нали? Защо съм събрал? Нещо напиша някаква простотия. Ще играме ли? Стартай. Баси. Просто ще изигра някаква игра, пък това.
Frosty. Искам в Frosty Forest. Ни после в Frosty. Оставям сега. Имате Little Viber, хора ще... Не искам да играм 2 на 2. Вече ми писна от тия хора. Откъде са сели такова нещо? Това е сигурно е баси редкостта. Никога не съм имал такова. Леса съм 4. Ай, дай газ. О, давай. Давай, газ. Айде бе, не се прави, бе. Сега да го настигне това конче, ще трябва да го дръпна. Така. Малеко ми става. Искам трябва ми магнит, за да го дръпна. Хайде. Бе, пич, просто бегай от тук. Не искам да игра с някакви китайци. Не мога. Трети. Като за финал. Трети ще съм. Да, те са се сетили къде я го сложат това. Нали? Познаех си, че Батман ще спече. Аз съм втори. Много странно. Не. Ми е интересно, какво иска този пич. Добре, това ще бъде за този... Добре, това... Не, момент. Хора, вижте нещо. Този пич мога да го отключа. Баси ефтиния. Тази сърничка може да купа. Нямам пари. Без тъпите неща. Искам някакви... евентуално... звезди... Не, какви са тия работи? Бас тъпото. Някакви кецове. За тези кецове ще събирам. Да, съм готин. Това е в този епизод, че